Здравейте отново във втора част на Medwars. Предишния път знаете, че Purple бяха умрели с хикче. Green също. Но ние нашата война още не е приключила. И аз само отивам до червеното да ги разтърпат тези червените, да си отмъстя за брат ми. И да отмъстя за брат ми. За Big Boss трябва да отмъстим. И да победим червените. Ако ги бием, това ще е фатално, което и доста яко. И ще си вземем най-хубавия меч, най-хубавия и възможен меч, за да може да ги бием. Сега мисията ми е да взема най-хубавията кирка, най-хубавия меч. Бронята не е много важна, според мен, поне за сега, защото още няма да се бием. Сигурен съм, че... ние сме направили подземно. Отдолу да си отиваме. Опа. Хакер! Помощ! Help! Да, и така се получава. Така... Бързо да вземем меч! Бързо! Да го изблъскаме! Бързо! Хайде! Дай то! Готови сме! Ще го изблъскаме! Не е тоя! Не ми пука, че ме уби... Оранжев, стана внимавай! Моля те! Хора, ще има и клипове на Roblox, но аз ще снимам от наш... Аз ще... не знам, някога. Като... Моят пич е умрял. Моят приятел. Ама искам да си взема злато. А не айрон. Той е долу с каменен меч. Аз ще отида с айрон. О, чакай! Трябва ми храна. Хора, трябва ни запас от храна. Не сме се обракли бронята. Ми облича я. Така, да взимам изобилие от храна. Трябва ни доста храна. Най-много 20. Така е по-добре. Имаме 4 айрон. Ми трябва 7 за айрон меч. Или по-скоро за честплейта. Имаме вече 8. Така. Той ще се... изплаши, като ме види. Кирка още няма да взимаме. Сега само ни трябва меч. Ако ще намаля. Не. Ще си го усиля. Сам дето, че... Опа, още 5. Моят приятел с червените изобщо... Не се бием, не искаме. 6. Трябва ни още едно. И ето го. Ето я. И време е за айрон меч. Малко ме е яд, че няма даймонд кирка. Но има даймонд меч. Така, време е да си вземем
Айрон меча. И оръжията да са ни по-близко. Отиваме при Антоя. Самозванец. Той нашият е долу. Което е хубаво. Браво на него. Браво. Ама и на мен ми трябва злато. Аре да е злато. Какво? Какво виждам аз? Пич! Заповядай. Удвоим се. Ей, вземи златото! Хора, какво става? Крадец съм мръсен. Да, имат меч ли? 4 злато! О! Хора, 4 злато е имал тоя. Опа. Ти кой ще биеш, бе? Ти кой ще... Не! Хора, как ме уби? Щупили са ни яйцето. Добре, това ще бъде всичко във втора част. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да се абонирате за моя канал и за този крипър, който не знам. Шегувам се. И за Big Boss 107. Коментирайте. Може и да споделяте. И саламо. Не. Джордж, операторът. Ще играем също и на... Това няма да го играем. Skywars. Teams. Присъл ще няма. Присъл няма да го играем. Бъгвани. Survival game. Counter the Flag. И Survival Mode ще играем и Hot Rock. Което даже не знам какво е. Да видим. Добре, довиждане!